Последна подготовка за изборите в неделя. В условията на пандемия и при строги мерки ще гласуваме в над 11 900 секции. Машини ще има в почти 9400 от тях. Утре е ден за размисъл. Българската национална телевизия с ексклузивни предавания в деня на вота. Обществената медия изгради специално студио с 100 квадратни метра, видеостени и 14 камери. Над 1 милион допълнителни ваксини Pfizer ще получи България, след като 19 страни членки се съгласиха да помогнат чрез механизъм за солидарност. Имайки вече и това количество, ние наистина може да, така да кажем, че вакцинационният план ще бъде на 100% изпълнен, даже ще бъде преизпълнен. По света и у нас в 18 започва Добър вечер. В неделя гласуваме на парламентарни избори. Това ще бъде нашата воля, кой да ни управлява в следващите 4 години. Утре е ден за размисъл и агитацията е забранена, а днес е последен ден от предизборната кампания. В условията на пандемия и при строги мерки ще гласуваме в над 11 900 секции. Машини ще има в почти 9400 от тях. В болниците ще бъдат създадени секции в COVID-отделенията. Подвижните секции за хората с увреждания са над 400. В чужбина секциите са 465. Повече от половината вече са получили изборни книжа. Локдаунът, наложен в някои държави, няма да попречи на българския вот. Над 20 000 служители на МВР ще охраняват вота в неделя. Под полицейска охрана вече са транспортирани до общините изборните книжа и печати, а днес бяха откарани и машините за гласуване. В полицията вече има сигнали за изборни нарушения. Към момента има и задържани. За 240-те места в следващия парламент ще се борят 6895 кандидат депутати. Секционните и районните избирателни комисии в столицата в подготовка за предстоящите избори в условията на пандемия. Три районни комисии ще приемат изборните книжа, две от тях ще бъдат в зала Арена Армеец, а една в зала Фестивална. Създадена е такава организация, че да има достатъчно разстояние между членовете на комисии, които предават документите, като са осигурени необходимите дезинфектанти, маски, дори и антиковид костюми за членовете на районните избирателни комисии, които желаят това. Възможно е да се образуват опашки заради двата вида гласуване, а от тук и по-дългата обработка на резултатите, но според председателите на районните комисии при спазване на мерките опасността от заразяване е минимална. Хората се притесняват да гласуват, хората се притесняват и като членове на секционните комисии. Аз считам, че едно пазаруване в магазина не е по-безопасно, отколкото човек да дойде да гласува или да участва в секционна комисия и да си изпълни, така да се каже, общественото задължение. Всички мерки за обезопасяване на този процес са взети и хората не бива да се притесняват от това. Ако изборите бяха днес, в парламента вероятно ще влязат 7 партии и коалиции. Това показва проучване на Gallup International. То е направено в периода 24-31 март сред 1013 пълнолетни българи по метода лице в лице по поръчка на Българското национално радио. Според данните, до урните в неделя ще стигнат между 2 милиона и 600 хиляди и 2 милиона и 900 хиляди души. Коалицията ГЕРБ-СДС може да получи 28,2% подкрепа, БСП за България 20,8% според данните на Gallup International. Прогнозните резултати на Има такъв народ и ДПС са много близки. 12,9% за формацията на Слави Трифонов и 12,7% за ДПС. Още три партии имат шанс да влязат в парламента според проучването. Коалицията Демократична България е вероятно да получи 6,1%, Изправи се мутри вън 5,2%, а ВМРО 4,4%. И заради коронавируса, респективно, очакваните проблеми на тема активност, а и предвидимостта е ниска заради общата изнервена обстановка в страната, поне от протестите на сам лятото, която ни кара да мислим, че до последния ден, до последните часове, ще има динамика, а най-любопитното явно е, че и след изборния ден
се очаква динамика на тема броене и може би напрежение. Според проучването, под 4%-ната бариера остават Патриотичната коалиция Воля на ФСБ с 3%, Партия Възраждане с 1,6%, АБВ с 1,4%, Републиканци за България с 1,3%, Атака с 0,6%. Проучването е направено в периода 24-31 март сред 1013 пълнолетни българи по метода лице в лице по поръчка на Българското национално радио. Новина от последните минути. Тричленен състав на Върховния административен съд остави без разглеждане искането за оставане на видеонаблюдението в края на изборния ден, както настояха по-рано днес едни от участниците в изборите и прокуратурата. Те поискаха за предстоящите избори да важи решението на първата инстанция, което разреши заснемането на броенето на бюлетините. Произнасянето на съда подлежи на обжалване пред 5-членен състав на Върховния административен съд, т.е. не може да влезе в сила до провеждане на изборите на 4 април. Това се случи след като съдиите не дадоха ход по делото по същество и го отложиха за 14 април. Как ще преминат редовните парламентарни избори в необичайното време на пандемия? Отговорът на този въпрос ще търси Българската национална телевизия с ексклузивните си предавания, посветени на вота в неделя. За тези продукции обществената медия изгради специално студио. В него са разположени 101 квадратни метра видеостени и 14 камери. Новосъздаден за БНТ софтуер визуализира изборните резултати. Вижте как изградихме специалното студио. Близо 1 260 000 допълнителни дози от ваксината на Pfizer ще получи България през следващите 3 месеца. Количествата ще дойдат у нас, след като 19 държави от Европейския съюз се съгласиха да помогнат на България. Хърватия, Естония, Латва и Словакия чрез механизъм за солидарност. България, Хърватия, Естония, Латвия и Словакия са сред европейските държави, които изпитват затруднения с доставките на ваксини заради неспазването на договорите с Европейския съюз от страна на производителя на Оксфордската ваксина. Европейската комисия договори ускорена доставка на 10 милиона дози от препарата на Pfizer BioNTech през второто тримесечие на годината. Петте държави, които изпитват затруднения, ще получат по-големи количества от тях по силата на механизъм за евросолидарност. Тя е радостна за цяла Европа, защото тя показва солидарност. Тя показва, че държавите членки могат да се отказват в една или друга полза на една или друга държава, за да има солидарност и всички юни месец да минем 55% от вакцинации. 1 259 728 допълнителни дози за България в следващите месеци. Прогнозите са, че с допълнителните количества на Pfizer страната ни ще преизпълни вакцинационния план. Силно се надявам, че това нещо ще доведе до така едно покритие над 70% до края на септември. Възможно е допълнителните количества да пренаредят и приоритетните групи във вакцинационния план. Надявам се, че това ще бъде направено като корекция. Да започваме първо с хората, които са примерно над 75 годишна възраст, след това от 70 до 85 годишна възраст, от 65 до 70 годишна възраст. Така че след като има вече достатъчно много дози, те ще бъдат разпределени пропорционално както към общо практикуващите лекари, така и към вакцинационните пунктове. Възможно е още следващата седмица желащите да се имунизират, да получат и правото да изберат коя ваксина да им бъде поставена. Изпратихме наш екип на един от изходите на София, за да провери дали трафикът е интензивен след предупреждение, че се очаква засилено движение заради хубавото време и пролетната ваканция на децата. Включваме Йоана Миланова с впечатления от пиковия час. Йоана. Добър ден! Въпреки, че сме час пик, движението на изходите от София към този час изглежда сравнително спокойно. Сега ще ви покажем как изглежда изхода от столицата към магистрала Тракия. Знаете, започва пролетната ваканция на учениците. Освен това, в неделя предстоят както католическия Великден, така и парламентарния вод. Очакванията бяха много хора, живеещи в столицата, да се върнат по родните си места по различни причини, да гласуват, да
да празнуват или пък да се възползват от по-леките мерки. Очевидно обаче всичко това не се отразява значително на трафика и той изглежда обичаен като за петък. Видяхте на живо картина от движението на един от изходите на София. Йоана, благодаря ти. Пуснаха за движение 6-километровия ремонтиран участък на автомагистрала Тракия край Чирпан. Той е част от общо 17-километровата отсечка, която се обновява в момента. Продължават работите по следващия участък, който ще е затворен до 19 април. За него е въведен обходен маршрут от пътен възел Чирпан, се слиза на околовръстния път на град Чирпан, продължава се по шосето Чирпан-Стара Загора до пътен възел Чирпан-Исток, където автомобилите отново се качват на магистралата. Ремонтът на този участък започна в началото на февруари. Тук магистралата беше най-силно компрометирана с дълбоки коловози и асфалт на вълни, заради което и максимално допустимата скорост беше 90 км в час. Сега платното е напълно обновено с подобрено отводняване и асфалтова настилка, която може да издържи натоварване 12 тона. Всеки един асфалтов пласт е с полимер модифициран битум, което води до по-голямата му устойчивост на температурни деформации, за да не може да се получават коловози. И по средата между конструкцията от асфалтови пластове има геомрежа, която да разпредели напреженията равномерно между всяка една от лентите. Пътуващите посрещнаха новината с облекчение. Минахме много хубаво. Наистина много хубаво стана. И преди съм минавал направо е бомбон. За 3 часа се стига сигурно до Бургас. Без тия отбивания на движението и с това ограничение 90 км. Вървиме леко, къде има ремонт, изпазваме правилници, трафика. Не мога да направим нищо. За да стане нещо хубаво, трябва да има и трудности. За гарантиране сигурността на водачите в ремонтираните участъци се поставят нови стабилни мантинели и звукова маркировка. Километрична опашка от тирове се изви на Дунав моста днес. Над 160 тежкотоварни машини образуваха колона, която затрудни и придвижването по главния път между Русе и Силистра. Какви са причините за това, вижте в репортажа на Андрей Кючуков и оператора Светослав Шаламанов. Камионите са се струпали на Дунав мост късно с нощи, защото са били задържани от двете тежки катастрофи на пътя Русе-Велико Търново по-рано през деня. От гранична полиция коментираха, че картината е обичайна за началото на всеки месец, защото тогава се подновяват и разрешителните за превоз от страни, които не са членки на Европейския съюз. Такъв е и случаят с Сунай, който превозва текстил от Турция за Англия. 7-8 часа. Е много чакане. Не знам докъде ще върви тази работа. Много превозвачи бързат и да направят последни доставки преди католическия Великден тази неделя. Днеска в 3 часа имах разтоварване, а остава за понеделник. Влизам в Румъния, шефа плаща винетки и най-накрая какво правим е нищо. Случвало се и по един ден да стоим тука, дори и повече. Това е проблем, че стоим толкова много на границата. Губим ценно време за нашите доставки, а и много нерви. Чок проблем, гомшо. Чок. Стоп. Вечерът там има 10 км колона. Задръстването на Дунав мост е и заради намаления капацитет на граничния пункт при Силистра. Затова около 200 камиона ежедневно пристигат при Русе, за да прекосят българо-румънската граница. Все пак опашката постепенно се разреди и в следобедните часове движението в района се нормализира. Кардинално решение на този проблем според властите обаче може да има само в построяването на нов мост при Русе, тъй като този е само с 2 платна. Католическият свят отбелязва днес Разпети петък, денят в който Христос е разпънат на кръст, за да стане изкупителна жертва за греховете на хората. Храмовете са отворени за посещение, но великденските служби се извършват при строго спазване на мерките. В църквата Свети Дух в Пловдив вече се подготвят за посрещане на Възкресението. Литургиите ще се излъчват на живо и в интернет. Още от началото на пандемията ритуали като целуване на свети предмети, икони и реликви са премахнати, за да се гарантира безопасността. Взети са всички мерки, осигурени са дезинфектанти, предоставя се и маски за вярващите.
Засилен трафик се наблюдава на места в Европа, въпреки ограниченията за придвижване и пътуване заради пандемията. Високите температури и наближаващият католически Великден натовариха пътищата в швейцарските Алпи. В Белгия влаковете за Северно море се оказаха недостатъчни за желаещите да пътуват до крайбрежието. Мнозина потърсиха слънцето именно в този район, въпреки призивите на белгийските власти да се избягва струпване на хора край морето. Плажовете на Остенде се изпълниха с тълпи от хора и домашни любимци. Във Франция пожарникари се включват в имунизацията на населението срещу COVID-19. Те вакцинират хора в отдалечени райони или възрастни хора, които трудно се придвижват. За схемата, която са избрали френските здравни власти, разказва Биляна Бонева. Мобилни, обучени и местните хора им имат голямо доверие. Това са причините пожарникарите и службите за гражданска защита да бъдат включени в имунизацията на населението във Франция. Здравейте, идваме за вакцинация. Тук трябва да имунизираме 3 души. За отдалечените и малки селища личните лекари изготвят списъци на пациенти, които да бъдат вакцинирани в домовете им. Обикновено вакцинираме хора, които нямат достъп до здравния регистър или до интернет, или пък не могат да отидат до вакцинационния център. Такава е и мисията ни – да сме и малко лични асистенти на хората в нашите райони. Пожарникарските екипи и службите за гражданска защита са изградени предимно от доброволци. В Югоизточна Франция, в департамента от Залп, 2000 души ще бъдат вакцинирани по тази схема. За една седмица ще вакцинираме 750 души, така че за 4 седмици ще успеем да вакцинираме всички в списъка. Смъртните случаи вследствие на коронавируса във Франция наближават 100 000 от началото на пандемията. От събота за 4 седмици страната влиза в трета блокада заради COVID-19. Десетки пътници загинаха при влакова катастрофа в източната част на Тайван. Съобщава се за поне 48 жертви, сред които има французин и японски граждани. Десетки са ранените. Катастрофата е станала на входа на тунел при сблъсък с камион, който се хлъзнал по склон върху релсите. Композицията е дерайлирала, което затрудни изваждането на оцелели от смачканите вагони. Експресът е потегли от столицата Тайпе, препълнен с около 500 пътници. Сред тях е имало много туристи и хора, които се прибират при семействата си за годишен ритуал за почитане на мъртвите. Предстои разследване на причините, заради които камионът се озовал на релсите. Днешната железопътна катастрофа се смята за най-тежката в историята на Тайван. До дни ще започнат изпитанията на новия кораб за драгиране на Агенцията за проучване и поддържане на река Дунав Русе. До сега тя не разполагаше с такова модерно съоръжение. Затова през летните месеци, когато нивото на реката падне драстично и се образуват прагове, за удълбочаване на плавателния път се наймаха чужди специализирани кораби. Няколко са критичните участъка, които при понижаване на нивото на реката образуват прагове. Заради тях понякога плавателните съдове засядат в плечините и блокират целия воден трафик. Но вече с новия кораб за драгиране от Агенцията за проучване и поддържане на Дунав ще могат да контролират дълбочината на фарватера. След като е пропътувала 3000 км, преминавайки за 26 дни по канала Рейн-Майн-Дунав, драгата вече е в Русе. Построено е в нидерландска корабостроителница, доставено е по вътрешните водни пътища на Европа и сега в момента се дооборудва, като в рамките на следващите няколко дни ще бъде изцяло завършено и му предстоят изпитания. Екипажът ще е от 3 души – капитан, механик и моряк, които вече се обучават. Драгата трябва да заработи през 2022 година, когато бъдат готови и съоръженията, които я обслужват. Те са понтон, шалан и маневрен кораб, които в момента са в процес на строеж в румънска корабостроителница. Тази драга ще работи в участъка, който поддържаме ние като изпълнителна агенция, който е от устието на река Вит до Силистра. За име на кораба е избрано Янтра. Продължена е традицията на всички плавателни съдове на агенцията да се кръщават на български притоци на реката. От Овча купел до центъра съвсем скоро ще се стига за 12 минути. Очаква се това да стане възможно до края на април. Вижте новите станции на метрото през погледа на нашия фоторепортер Десислава Кулелиева.
Днес празнуват най-малките любители на четенето. На 2 април отбелязваме Международния ден на детската книга. Датата съвсем не е избрана случайно. Това е рождения ден на обичани от поколения Ханс Кристиан Андерсен, а у нас в последните години се наблюдава разцвет в сферата на детското книгоиздаване, отчитат от фондация Детски книги. Много български писатели намират своята детска аудитория. Антон е на 2. Едва проговорил, той вече се е гмурнал в необятния свят на книгите. Често дори има свой прочит над историите. А голяма и чудовище. Голямо чудовище, да, и дракон. Имало вестича мила и кротка. Срещат герои с различен житейски опит и това помага и на тях да придобият по-добра представа за света около тях. Ама края най-ново ми харесва. И най-ново му смея. За Албена и децата и четенето не е само вечерен ритуал, а бягство и спасение във всеки удобен момент. Докато чете с тях, Албена често преоткрива детето в себе си. Ако книгите са те накарали да се смееш, да плачеш, да разпознаваш себе си в някакви истории, те непременно ще ти бъдат приятел и спътник и по-нататък. Според фондация Детски книги, много важни за възпитаването на малките читатели са книгите, в които преобладават илюстрации. Те по-лесно пренасят децата в магичния свят на четенето. И така връзката между читател и книга остава за цял живот. Ако мога да кажа с две думи какво се случва, случват се наистина позитивни промени, които ще ни помогнат да отглеждаме грамотни четящи деца. Книгите все повече помагат, дават отговори на децата, на техните въпроси в момента, обясняват им света и всъщност им помагат да растат щастливи и спокойни. А за да четат децата смислени книги, според Валентина Стоева, има нужда от въвеждане на стандарти за качество, тъй като количеството не винаги означава най-доброто. Останете с Надя Обратенова и предаването още от деня. От мен приятна вечер и довиждане!